Аре, бе, къде така? Ето това е пробния клип. Аре, сега се идвам да се срещам. Тръгвай към 1-1. Бой зига. Към 1-1 ли бе? Да, Чакай малко. ще направим някакъв смешен клипче и ще изгледам. Ще видим дали имам промерил. Нямам промерил, нямам само за промерил. Бой зига, сега ще направим площ. Да. Сега вече имам 3 промерил. Ми слагаш за 30 минути, бе. Ние толкова ще правим, нямай толкова. Абе, Има само 1000 се прома. Това е за няколко удара. ще правим клип или не? Да, правим, бе. Колкото за кеф така, бе. Аре, тръгвай към 1-1. Добре. Не скоро на голяма крана. Ай, спирай споделяне. Всички спирай споделяне. Върна. Да я спра. Но винаги трябва да си само с мен да се движиш, защото си извън мене е много тъп така. Ако си далече от мене, май. Кой го не знае? Това е си. И си разкрем ли невидимката? Не, бе, това не видим, що е видим. Чакаме на 1-2 на портала там за 1-1. Вече ги разкрих. Много съм тъп. Ето аз скочих на 1-2. На 1-2 съм. Ето те. Чакай, лад. Наистина. Лада. Ай. 1-2 те трябва. Ай. Кой ранг? Персонали? Чек. И на това... И на голяма крана е малко бъгнат. Тая работа знаеш ли я? Не е много бъгнатар, бе. Не, история. Бе, това ще ми стигна там за 5-6 врага. Там колкото клипа да е интересен. Да, бе. Скача. Ма ако видим някой от вината да го трепам ли? Чай ще изкараме RSB тук. Да видим дали имаме RSB. Имаме RSB, ама няма го харча. На Верал ще ходим, нали? Първо през 4-1 ще минем. Не. Направо виж на къде се движи. Ей тука, навърл, долу давай. Да, там на портал за това. Да, там. За 3-4 дето е. Аз там предлагам. Аз там чакай. Какво? Скачам. Аз се бъгна клипа. Аз ще се бъгна. Той ще го... Не знам дали той ще го трепа. Той седи от много време тук, той играе. Това е афъка. Не така, нали? Опа! Какво става? Ти е звездата, ма той е брутален. Аре. Брутален. Брутална бомба. Аре, да. Брутален. Да, брутална бомба. Теляко ще го раздърпаме на едно футбол. Аре, искам воля с него за къде. Тихо е, човек. На този клип няма го праща на никой, бе. Няма. Че ще само говорим с някакви неща, така че. Да.
Да го качвам ли в интернет, бе? Не, опитвай се, да го качвам. Ще се смея. Аре, Мисля да се смея. Стига. Немски врагове. скачай тук, бе. Що е? Ми канали сме за врагове. Не давай, аре, скачай. Той, чекай ме. Аре, давай към 4, към 4 бъде. Там ще правим засада. Ще седим на едно место, ще чакаме. Човек, принципно, като ще правим засади, трябва да сме аз, Раптора, ти... Че е тук? Данчо сме мисля. И Данчо, да, не, нищо, четиримата засада. Скачаме, едно. Давай, броим 3 и влизаме. Скачаме, 1, 2, 3, скачаме. Ай, заби ми в портала. А, не, скачаме. Айде, седим сега тук на засада. Скука. Аре, две надолу, аре. Искам нека враг така с се мири сега дойде, да го раздърпаме на хубаво. Там колкото аз кефим да... Да, сменим враг там. Това тук, къде се забил? Тъска. Чакай малко да се преместа мапа. Ти ми се бърза. Те бърза и бавно на линия. Прозорче. Не може да е тук. Пожалуйста. Дай нам 3-4. Ах, поставя е. Накрая. Скачаем се тук. Никакъв враг не сме убили. Опак правим клик. Не, заради това Какво викаш? Стигам към карта. На 5-4 тема за врагове. Не изпащам там малко. Няма никой, айде. Да направя да ходим за врагове. Ето, аре, бе, тук ще фанем някой, аре. Това ще има 4-1, там някой ще набараме, аре. Има там нека. Давай, давай. Не видиме. Мога да го фащи. Не, бързо е. Ти мога да го изпадаш. Не вярвам да някакъв слаб. Ще го фана. Ще и да го фана, Линсън. Къде ще ходи сега? Айде надолу. Ще фанем някакъв друг. Ау, не. Ако това там някакъв като тебе, ще го напука. С кой лагер да го пукаме? Там, според тебе не ме интересува. Скачай. Скачай. Кой? Аз си пусни пета. Дали ще си напускаш пета. Натисни е сам. Той, тук е пълно въргове на път. Беги, мали. Айде да ми скочим, мали, петълски, майко, бегай надолу. Надолу. Ступахата. Ще ступат те. Накъде да идва? Някой, подгониха ме още някой. Разцепиха ме.
скачам. Попукаха ме мене. Леле, майко. О, не, fuck you. Бау. Да сме добри, майко. О, ми щупили си на нея. Не ли по-скоро те ми щупиха? Разпирам ли клипа? Не, спирам ли клипа? Спирай, какво насрахме, бе. Чакай сега да го видим.